Тествах най-лошо оценените джунери в цяла София, за да видя дали наистина заслужават лошите си оценки и резултатът може да ви изненада. Първи беше Джунер. Не, буквално така се казва в Google Maps. Ревютата казваха абсурдни неща като Вкусът е ужасен. В месото има някакъв тип жила, която е мега твърде и едва не си щупих зъб. Най-неприятният джунер, който съм ял. Месото и зеленчуците не стават. Хранително натравяне на малко дете. Подадох сигнал в Хей. Здравейте, един малък с всичко. И за да тествам дали джинерджията е учтив, помолих го за екстра сос. И той взе задачата при сърце. Мерси, чао, лектен. Пробвах джунера и всъщност доста ми хареса. Оцених го с 4,5 от 5. Следващото място, което пробвах, беше Каспар. Тук ревютата казваха: Ял съм джунери в цяла България. По-гаден джунер от този мога да се секъбна, че няма. По-добре си поръчайте 500 грама хиксел картофки. Най-лошото обслужване в София е тук. Дали обаче наистина са толкова зле, колкото ревютата казват? Сега ще подложим това на тест. В крайна сметка и тук си поръчах един малък джунер с пиле и седнах да си го изям. Отново доста ми хареса и нямаше нищо общо с ревютата, единствено бих добавила малко повече сос, защото от соса никога не е достатъчно. Затова го оцених с 4,5 от 5. И беше време за най-лошо оценената джунерджиница в цяла София. Ревютата казват: откакто джунерчията си бърка в задника, след като е пушило, без да си измие ръцете, джунерите са една идея по-солени. Ужасно място! Намерих Косми! Не Косъм, а Косми в джунера! Джунерът е безвкусен и студен. Закапак касиерката е зла, гледа сърдито и повишава тон на клиентите. И сега ще подложим това на тест. Разбира се, ние ще си поръчаме един среден пилешки. Здравейте, може ли един среден пилешки джунер? Добре. Мерси. Благодаря, чао. И така, заветният джунер е при мен. И е време да го тестваме. Коля, без себавка, това е може би джунер от най-добрите джунери, които съм яла някога. Джунер и бургер, от мен получавате 5. И в крайна сметка се оказа, че ревютата са абсолютна лъжа. Ако ти е интересно, може да следиш цялото видео в YouTube канала ми.